така, Георги Марчев е тук при мен, заместник главен редактор на FactCheck.bg. Здравей и честита Коледа! Честита Коледа, Лора! Поканихме те, за да направим един обзор на всички фалшиви новини, които срещнахме благодарение на вас от FactCheck. Имам предвид, срещнахме не за да се информираме от фалшивите новини, а за да посочим като фалшиви и да изправим срещу тях всъщност истинските факти. Кои бяха най-забележителните като важност и част от пропагандата, която цари в света в момента, такива новини? И аз благодаря за партньорството, за отворената врата на Нова и на Нова Нюз, за да можем да говорим по темата. Иначе най-разпространените и дезинформационни съобщения и на откровено фалшиви новини бяха в няколко категории. Да. Тези, които идват директно от Кремъл, за Украина, за Европейския съюз, джендър идеологията. Също така безопасността на храните тази година беше доста широко застъпена и хората, които искат да разпространяват невярна информация, се възползват от повишаването на културата на хората на хранене и разпространиха твърдения за насекоми, за в храните, без знанието на потребителите, за логото на жабата, което многократно говорихме, за атразин, който бил сменял пола на хората. Другото, което тази година беше така доста разпространявано, е енергетиката, цената на енергийните ресурси, зелената енергия и историите около Израел и да. Газа. Аз съм извадил при нас 15-те най-популярни, плюс няколко от последните месеца. Давай да минаваме по тях направо. Минаваме. Да. Тази година едно от най-четените неща при нас беше темата за началото всъщност на конфликта между Русия и Украина. Сблъсъците в Одеса на 2 май 2014 година. В този текст ние проверихме всъщност твърденията, има ли живи изгорели, както пишат хората, които разпространяват тази невярна информация, българи. Ами няма доказателства и до момента този текст беше четен тази година, въпреки че миналата го публикувахме. Другото много популярно беше едно видео от началото на годината, което се разпространи след това пак много лятото българското знаме, което било изгорено в Киев. Едно клипче се разпространяваше, картинка. Ние открихме кой е първоисточника. Това бяха репортажи от Македония, където в Северна Македония са изгарали българския флаг. Следващото нещо, което сме подбрали, е свързано с разпространението на твърденията, че НАТО подготвя така въоръжаване на източния флаг. Знаеш, беше много разпространено и политици го говореха това, че ни вкарват във война, сега ще мобилизират хора. Тук съм извадил един от най-четените ни текстове през изминаващата година, свързан с ютубъра Слави Клашера, който беше извадил стари клипчета, които по някакъв начин се твърдеше, че доказват идване на натовски войски, но всъщност се оказаха, че са стари. Всъщност се оказаха, че са стари, нямат нищо общо с настоящия конфликт. И стигаме до миротворец. Миротворец е тема, която лятото в горещите дни разгорещи страстите. В този текст ние разгледахме твърдения, свързани с включването в този списък на хора, как по това било по някакъв начин свързано с нацизъм, фашизъм. Всъщност фактите около този сайт показват, че той няма одобрение. В смисъл няма държава, институция, която да не е да го е подкрепила. Множество други международни институции всъщност го критикуваха и реално той
Много спекулативно така се разпространяваха твърдения за него. Важното е хората да знаят, че нали, това не са практики, които са добри. Тоест включването на списъци, на хора в някакви списъци в никакъв случай никога не е добро. Нещо добро. Следващата публикация е изключително ключова, поне за мен, защото аз самата неформално съм била в разговори, в които хора наистина са убедени, че ще се мобилизират цивилни в България, Чехия и Полша. Гледам в страни, защото там е контролния ми монитор. И това беше дори от политици изключително много подгрявано. Говореше се за решение на Министерския съвет. И въпреки това, че журналистите полагахме усилия да опровъргаваме тази информация, която наистина се споменаваше и изявяваше от устите на политиците у нас, сякаш хората продължават и продължаваха, тогава сега не знам, да вярват и да смятат, че бе. Те казват, че няма, ама ето излезе тук една информация, сигурно ще изпращаме ние наши войници натам. Да, войници пратихме ли, аз поне, както казват пропагандистите, жив човек не съм чул да е пратен така мобилизиран и цивилни хора, които да споделят, че това им се е случило. Имаше разпространение на призовки, които се твърдеше, че са за войната в Украйна. Да, снимаха се във Фейсбук, се публикуваха. И институциите, пък и хората, които са в запаса, знаят, че на определен период от време има такъв тип, как да кажа, то не е... То като не е проверка, ами... Съобразна проверка. Абе, със сигурност не е да ги пратят на война. Но не е да ги пращат на война, да. Украйна. Тук се замисля и Жор, обаче нещо друго. Ако властта в онзи момент беше по комуникативна с хората, дали щеше това да донесе някакъв друг ефект, да има по-голямо значение, да не се налага да борим толкова много тази фалшива новина като твърдение в публичното пространство? Те разпространението на всичките тия съобщения използват разрушените авторитети и на институциите, и на медиите. Тоест, дори властта да говореше и да обясняваше, че такова чудо няма, като да изпращаме цивилни или наши войски в Украйна, пак щяхме да стигнем до същото положение, да се налага да обясняваме. Да, те имаха реакция, не е като да нямат. Със сигурност не, как да кажа, толкова, не беше толкова еднозначна, бърза. Медиите реагираха, включително и да, ние да. Написахме, и тук сме го говорили, но проблема е точно в възстановяването на авторитетите, който е в основата на създаването на среда, в която да могат да се разпространяват такива съобщения. Смея да кажа, че макар и с малки стъпки, резултатите са по-добри, отколкото ако не правим нищо. Да. Тоест, по-добре да говорим... Вижда се смисъла, иначе казано, от и вашата работа, и съвместната ни работа, за което още веднъж благодарим, защото да, FactCheck.bg всъщност е онази платформа, която се занимава изключително и само фокусирано върху това да опровергава фалшивите твърдения от истинските такива. Как Gender работи? Пропагандата. Да. Виждам, че е на монитора. Това много е... ключов въпрос също за нашата страна. Стана ключов. Стана ключов, да, прав си. Той не беше в оборот, айде така да кажа, въпреки, че в Кремъл и Русия, особено Кремъл, доста разпространяваше тези твърдения през изминалото десетилетие. Оттам тръгват твърденията за десетки полове, как Западна Европа иска да превърне едва ли не децата в различна... Да им промени сексуалната ориентация, по някакъв начин се провежда така наречената джендър пропаганда, каквото и да означава това. Български събираха се подписи също... за референдум. Да. Нали, тя бе опитано, имаше така опит да бъде вкарана в като основна тема, но тъй като има база за сравнение с събирането на подписи за другите референдуми, точно този не бе така посрещнат с свръх
ентусиазъм. Еми, сега да не подценяваме, че стотици хиляди хора са се включили в тази подписка. Сега не помня, мисля, че беше около 200-300 хиляди души, но не в крайна сметка... Не си спомням, аз затова не помагам тук с число. Просто не съм убедена, да не кажа някой глупост. Но със сигурност беше по-малко, отколкото други референдуми, за които се събираха подписи. Сега проблема на цялата тая история е, че в основата на разпространението и стои Кремъл, една чужда държава, която се опитва да сменя по някакъв начин разговора в държавите и подава такъв тип съобщения, които да бъдат използвани за политически цели, за разпространение в социалните мрежи. Добре, понеже ни остава около минутка-две, да минем набързо през... Доста неща си извадил. Това означава, че за съжаление ни заливат фалшиви новини. Тази равносметка, която правим сега тук с теб, с оглед вашата работа, вашите статии и вашите материали, бая фалшиви новини има. Да, тази година беше изпълнена с твърдения за храните. Пак да кажа, логото на жабата не показва, че храната по някакъв начин е вредна или... Напротив даже, доказателство е за използването на устойчиво земеделие при производството и атразина не може да ви превърне в... да ви смени пола. На всичкото отгоре е забранен в Европейския съюз. Препоръчвам на хората да четат етикетите на храните, защото това е полезно. И не ядем насекоми без да знаем, че ядем насекоми. Без да знаем, не ядем. На всичкото отгоре многократно съм казвал, го ползвам този аргумент. Ужасно скъпи са всъщност тия продукти от насекоми. И не звучи, да знам, икономически рентабилно някой така да ги влага с някакви задкулисни цели. Да ги влага безплатно в нещо. В края на годината беше така пик на разпространяването на невярна информация за Израел и Хамас. Размятаха се клипчета, стари, от други поводи, което като за финал на разговора да кажа, че хората винаги като видят такъв тип гръмки видеа с твърдения, снимки без особени доказателства, да проверят, да погледнат при нас, да погледнат при други проверители на факти, да погледнат големите медии, да потърсят в Google, т.е. да опитат да го видят поне на още едно място, което да не е пак такова неизвестно, някакъв профил, който за първи път виждаш, или пък сайт, който за първи път виждаш, или пък очевидно използва някакви словосъчетания, думи, които са шокиращи. Това е много ключов съвет. Между другото, дано повече от нашите зрители да го имат предвид и през новата година, когато на практика ще се сблъскват с какви ли не твърдения в социалните мрежи и не само различни сайтове и медии. Хубаво е да се проверява наистина информацията през няколко източника. А ние благодарим още веднъж на FactCheck.bg и с пълна скорост продължаваме и през 2024 година. Живот и здраве, има смисъл. Или поне ми се иска да вярвам, че има смисъл. И сякаш го виждам като обратна връзка от хората. Със сигурност има смисъл, защото говоренето по темите, които ние пишем, става все повече, по-качествено и според мен на месец по един човек да променяме е стъпка много напред. Да. Благодаря ти, Жоро. Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg, гост в твоя ден по време на празничното издание на предаването. Ще продължим до 11, така че